Отгоре са в посока към Сан Франциско, а отдолу за Оукланд. Как се казва то? Отгоре пътуват посока Сан Франциско. Angel Bridge, е островото, ако е ангелите. Франциско. Тук не го стъргачи строят. Това не го стъргачи строят даже. Нали е забранено? Е забранено, Сан Франциско не трябва да има по-високо сграда. След това земетресение, това го разрешава напълно. Ето и перото, индианското перо. И един там индианец, къде спи перото. Къде? Я това голия с шапката. Това ще е индианец. Обаче влизат, гледай долу, гледай какви големи кораби. Там малко станеш.